заседание, второто заседание, използваме хубавата българска дума заседание, вместо панел. За мен е панел, има лоши комутации, така. Панел на сграда, панел на блок, така в панелка, така че това сграда заседание. В това наше заседание имаме три доклада. Мисля, че двама от докладчиците със сигурност са тук, защото ги познавам. Мисля, че третия, дали е тук, Елена? Коя? О, Елена, извинявайте. Същата Елена. Да, извинявайте. Така е, човек преминава през различни фази веднъж, докладчик, че друг път водещ, трети път слушащ. Ще чуем първо доклада на доктор Николай Генов, нали така доктор, който е на тема от Института по литература, който е на тема травмата Витоша, две точки, вирт и урбанизмът в контекста на екологичната фантастика. Благодаря. Ще се опитам да бъда и разбира се по-събран. Сега, моя подход към този доклад ще се фокусира върху заглавието, което съм предложил, ще демонстрира всяка дума в него. Първо, какво е вирт? Става въпрос за една повест, написана през 2002 година на Георги Малинов. Тази повест е научно-фантастична, печели наградата за поощрителна награда за дебют на Евроком. Това е един голям конкурс за европейска фантастика. Но текстът е достъпен, разбира се, онлайн. Намира се в едно сборниче с други научно-фантастични текстове, Вирт на Квазер. И има, разбира се, и електронно издание в сборник с още няколко текста на Георги Малинов. Сега това, може би, тази история на творбата ни е важно до толкова, доколкото цели да покаже, че Георги Малинов няма богато творчество, но пък за сметка на това той е според мен една от тези фигури, за които се заслужава да говорим в литературоведското поле. За какво става въпрос във Вирт? И съответно, след като ви предам накратко сюжета, ще ви кажа какви са теоретичните проблеми, които поставям през този доклад и как се опитвам да разреша някои от тях. Става въпрос за България 30 години след жестока екологична катастрофа. На българите с така леко наминване пак ни се отворил парашута, защото са открили нефтени залежи тук. Те най-накрая са си казали, ето сега вече ще ни уважават, ще бъдем богати, ще живеем както трябва, но се появяват генно модифицирани бактерии, които обезсмислят петрола и вече нищо не може да се прави с него. Избухват, разбира се, избухват много кризи по света, пускат се информационни бомби, които променят физическите закони, съответно губим интернет, губим какво ли не. Радиостанциите обхващат не повече от, да речем, десетина километра, т.е. имаме едно жестоко партикулиране на пространството. Хората остават в една София, която е отцепена дори от България. Не само туристи, от целия свят, не знаем изобщо какво се случва. Звучи хубаво, но не е, защото тези... Аз чух хубаво. Това сме зовата, загубата на интернет и така нататък мен ми звучеше хубаво, но в следващия момент се оказва това, че тези генно-модифицирани бактерии унищожават и природата. Витоша лъсва, високи сини планини, буквално става една синя планина заради радиацията. Просто не може да се стъпи на Витоша. Голяма част от София бива отцепена, т.е. богаташите живеят там в Симеоново. Драгалец вече е радиационна зона. Да. Общо взето София бива насечена, като цитирам, накъсан парцал, хвърлен да ми е баба. И въпросният протагонист, той е един, не знам защо в интернет беше описан като детектив. Всеки, който е чел романа, ще види, че той всъщност е наркопласиор. Това не е много добра работа за детектив.
този Дарко Класиор обикаля по улиците на София и всъщност цялата повест е неговото движение, Словене насам на там и София. Виждаме купола на Александър Невски, ударен от някаква ракета. Виждаме сум, в който се е врязал самолет и съответно добрите българи са решили да спасят националното си наследство, като разграбят каквото има и си го занесат по домовете. Виждаме гроба на Вазов, единственото запазено нещо от София, защото никой не се е сетил как да го изшмърка, както е в повестта, т.е. как да го употреби като дроба. Сега дробата е важна тук, защото във Вирт става въпрос за загубата на природното. И тези герои, тези останали софиянци се опитват да заместят нещо, което им липсва, с всевъзможни наркотици. Съответно има някакъв разцвет на синтетични вещества, каквото принципно е характерно в някакъв смисъл за жанра киберпънк. Сега, общо взето мисля, че ви ориентира в ситуацията за какво става въпрос в този вирт. Вирт какво е? Някакъв нов наркотик, който главният герой търси, за да може да го пласира. Защо му е да го пласира? Защото е чувал, че някъде са останали непокътнати екологични зони, в които живеят хора, и той с парите, които ще получи и връзките, които ще създаде, ще може да се изнесе от България и да отиде на по-добро място. През цялата повест той търси въпросния вирт. Обикаля насам натам, описва ни София, среща се с всякакви полицаи, пласьори, бандити, докато накрая не открива въпросния вирт. Ще оставя за края на доклада си какво е това. Сега, вече подходим теоретично. Какво можем да правим с този текст? Една изследователка, Уил Окс, предлага да мислим климатичните промени през траура. И тя, разбира се, използва Фройд, използва и други фигури. Това е добре, защото тази концепция може да бъде приложена в литературата, конкретно може да бъде приложена върху тази повест Вирт. За съжаление, за Вирт нищо не е писано дори в фенските среди. Когато избираме подход за някакъв анализ, при мен е добре да се съобразим, както винаги, с теорията. Защо траура, не меланхолия? Нека да ви припомня дефиницията, че траура е реакция спрямо загубата на любим човек. Изразява се в същата болезнена настроеност, в загуба на интерес към външния свят, доколкото той не напомня за починалия, значи губим интерес към външния свят. В неспособността да се избере който да е друг любовен обект, което би означавало да се замести този, по когото се скърби, в отчуждение от всяка дейност, която няма отношение към спомена за починалия. Задръжката и ограничението на аза се израз на изключителната отдаденост на траура, извън което не остава никакво място за други цели и интереси. И тук добре, само че траура ние го свързваме с загуба на близък човек. Предложението на тази изследователка Уилокс е да мислим природата като близък човек, който можем да загубим. Тоест Витоша в тази повест се оказва загубеният друг, загубената другост. И ако изходим дори от тази теоретична рамка, можем да си обясним поведението на героя, който до такава степен се е фиксирал в въпросното нещо вид, което може дори да е някакъв мит, че той непрекъснато проиграва живота си на карта. Попада в улични боеве, какво ли не прави, само и само да се добере до този вирт. Тоест има някаква страхотна фиксация. И като говорим за страхотна фиксация, там постоянно се появява Витоша, може би във всяка глава или поне, да, мисля, че във всяка глава. Когато протагониста заспива, той сънува една загубена Витоша. Когато се среща с разни босове, дребни улични лотайки, както ги нарича и прочие, той ги пита за Витоша. Изобщо Витоша се появява постоянно, като нейната, можем ли да кажем, че град София е потънал в сянката на една висока синя планина, Витоша. Това между другото, тази иронична препратка си е в самия текст, високи сини планини. В този смисъл Витоша заработва като метонимия. Тя е, дори бихме могли да наречем симптом на погубената травма, т.е. прощайте, на погубената природа. Травмата по принцип е свързана с търсенето и на език. Когато изговорим травмата, ние все пак можем да се справим с нея. Аз харесвам това определение на Витоша като травма, защото през цялото време този ограничен
протагонист, който много ми напомня на героя в Сталкер, търси език, през който да изговори тази травма Витоша. Затова постоянно събеседва с останалите. Спомниш ли си Витоша, каква беше, правил ли си нещо на Витоша, какво е било. Тоест, той живее с някакъв много бред спомен, който не може да изговори, който непрекъснато му се изплъзва. Виж, първоначално дървета по 5 метра, не е сигурен, наближи са 5 метра тия дървета. Той търси език, през който да изговори това, което се случва. А търсенето на език тук в някакъв смисъл е обвързано с търсенето на смисъл, в чисто житейски план. Субектът търси синтетичен заместител, в който да инвестира своето либидо, но либидото се вкопчва, и това отново е цитат от Трябва ли меланхолия на Фройд, в своите обекти и не желая да се откаже от тях, дори когато има на разположение заместител. Наркотици в тази футуристична София, колкото човек иска, алкохол, някаква ракия, само тя остана от картофи, нещо такова, колкото иска, но той вирт, търси този вирт, избягва дори да в един момент трябва да вземе решение да се надруса като всички останали или да остане фокусиран в търсенето си на вирта, и той остава фокусиран. Т.е. избира да не предприеме това, което винаги е правил до момента. Сега, това с наркотиците, ще се върна отново към него в края, след малко, когато поставя един от въпросите, които ме вълнуват, именно за жанровете на научната фантастика и какво дяволите се случва с тях. Преди това трябва да деконструирам още една дума, и това е думата урбанизъм. Използвах урбанизъм просто за да покажа нещо, което бе посочено и като акцент на този проект и на тази конференция в началото. Свързването на социалното и природното. Как не можем да мислим едното без другото. Когато загубим външното, или това, което сме свикнали да възприемем като външно, екологичната среда, какво се случва с града? Той се саморазпада, той се унищожава. Джунглата се пренаси в града, т.е. джунглата се оказва нещо много устойчиво, но по-скоро заработено социално равнище. Трудно е, можеш да унищожиш гората, но по-трудно е да унищожиш джунглата, и се оказва, че когато няма гора, джунглата всъщност се намира друго място, и това е в града. Затова и орлите на Орлов мост в Вирт са взети за претопяване някъде, от луговете не е останало нищо. Изобщо всеки взима и разрушава каквото му падне, само с поискане да се стои между другото. Но и то го стои по странен начин, защото повествованието се води, фокализацията е вътрешна, от първо лице. Казва, че стои от източната страна на стълбите, както и да го мислям, не съм сигурен какво имам предвид, защото те са север и юг. Не знам източната страна на стълбите какво означава, но там... Не, той стои отвън, от към Орлов мост, но от източната страна на стълбите. Предполагам, че няма значение, малко странно е положен. Има и други недостатъци в тази повест, които забелязват, например, в един момент се казва, че нещо е случило предния ден, а всъщност са минали два дни, т.е. оказва, че много внимателно чета този текст на Георги Малинов. Има какви бъгове да се отстранят. Човека е компютърен специалист, доколкото знам. Но тук важно ми е това, че имаме и разпад на комуникационното поле, т.е. вече няма място за литература, няма място за поезия, няма място за нищо. Хората изобщо не контактуват помежду си. Единственото нещо, което е нормализирано, това е кризата, тя е натурализирана. И това не е трудно да си го представим в един съвременен контекст, който искам да засегна. Затова какво представлява екологичната фантастика, чисто теоретично? Някой казва, че тя е пред травма. Тоест, ние усещаме, че нещо ще се случи, и вече страдаме за загубата на нещо, което все още не сме загубили. Т.е. тези текстове на едно екстрадиегетично ниво работят като предтравма, а травмата се осъзнава на интрадиегетично ниво. Интрадиегетичното ниво помага да се даде това травматично преживяване. Говори се за рана, за нещо, което постоянно мъчи човечеството в момента. Едно такова тревожно предчувствие, една антиципация, която бива реализирана в екологичната фантастика. И това е чудесно. Дори си мисля, че в такива случаи като вид можем да говорим не за човек и свят, а за пост-човек и пост-свят. Защото какво наистина е останало от света? Имаме загуба на смисловия хоризонт, имаме жестоко накъсване, разрояване на пространството и на контактите.
Т.е. много грубо можем да наречем това свят в пълноценен... Зообистната градина, между другото, е унищожена също. Това във връзка с семинара на секция по теория на литературата, който провеждаме всеки понеделник, говорихме си за зоологическата градина в София, в Вир не е останала. На няколко пъти се споменава, но е унищожена. Ето го сега един от големите проблеми. Тоест, нека да очертая теоретичните проблеми при работата с така наречената екологична фантастика. С какво Вир може да ни бъде полезен или с какво Вир може да бъде полезен за българското литературознание, и с това бих приключил. Първо, какъв е жанра на това нещо? Казваме екологична фантастика, това е чудесно. Обаче, да речем, се говори за екопънк. Екопънк звучи много добре. Какво означава екопънк? От една страна, произведение, което се занимава с екологични, използва екологични, с екологична тема, използва образи от екологията. Пънк занимава се, от друга страна, с разрухата на социалното, с едни такива персонажи, които са улични персонажи, т.е. те са разбойници, наркомани, бандити, откъдето идва киберпънк по принцип. Киберпънк е точно жанр, в който се разглеждат подобни персонажи, въоръжени с свръх технологии, т.е. в контекста на някакъв свръх информационен свят. Екопънка може да е също в контекста на един такъв екологично съсипан свят. Или пък обратното да е някакъв един на екологична утопия и герои, които се опитват да унищожат. Това също би могло да мине за екопънка. Но имаме друго понятие, вечно соларпънк. И това са оптимистични сюжети с слънчевата енергия. И изведнъж се оказва или стимпънк. Тоест персонажите в стимпънка са аристократи, дори не са лични персонажи. В един момент се оказва, че това пънк, което се използва под път и над път в така наречената от Джон Рейдър популярна жанрова система, не работи изобщо, защото нищо не ни казва. Какъв пънк тук, какъв пънк там, за какво иде реч изобщо. Та, единият ни вариант е да мислим, т.е. единият въпрос, който бих си задал е, екопънк ли е вирт? И ако да, екопънка, екодистопия ли означава? Задължително. Според мен не, отговор малко изпревари въпроса, според мен не, защото бих предложил и сюжетите, в които имаме съхранена природа, но хора, които се борят активно срещу нея, да бъдат разчетени като екопънк сюжети. От друга страна, това с, което казвам за Джон Дивидър, също вече не работи добре. Неговата книга излиза през 2018.